защото аз съм Марто. Защото аз съм Марто Джи. Знаеш защо аз съм рапър? Кой знае защо? Никой не знае за мен, не знаеш. Нещо повече за мен. Не знаеш нищо. Спокойно е мой. Брат, не може да направиш нищо. Я млъква и си затваря петата уста. Без глупости, моля те. Слой майка ти. И боже, защото аз съм Марто Джи. Марто Джи. Марто Джи. Колетай, остави, защото никой не те чува. Аз спя си на телевизор. На телевизор. Спя си на телевизора. Поди здраве, брат. Никой не те е питал. Защо задаш прекалено много въпроси? Майко мила, защо аз не знае защо? Чакай бе, пауза бе. Малко кратка пауза. Кратка пауза. Споко бе, няма интернет. Супер. Най-якото е. Ставаш също сам рапър. Ти не боиш да ставиш. Ти не боиш да ставиш, брат. Ти да знаеш. Аз съм най-добрия рапър на света, защото аз съм Марто Джи. Кой не знае защо? Тебе те питам. Не знаеш защо аз съм. Само да не кажеш името мен. Аз че съм тебе. Да не съм просто Петър. Не съм Марто Джи. Аз съм Марто Джи. Чакай малко мен. Пауза. Не знаеш за пауза.